тя харесва Пети да й говори. Вчера като я почна да й говори, Майя... Зайчето, не шуем се малко, не шуем се. Тук там някой се гае в червата и иска да излезе. Дай. Разплакахме бебето. Изглежда като малко индийско. Като какво? Малко индийско. Не иска да се като малко индийско. А колко стана тук обаче? Let the dogs out. Мам, може ли вода? Жоро, не, на мама трябва да... 72 градуса. Добре е така. Тези случаи се означава, че бебето в момента обработва храната и скоро ще изплюе крайния резултат.